Нека ти кажа защо е добра идея да започнеш да практикуваш йога още днес. Йога не е просто куче гледа надолу. Тя е научно доказан метод за по-добро здраве. Нека ти покажа защо. Първо, намалява стреса. Йога понижава кортизола. Това е основният хормон на стреса. Метаанализ показва значително намаляване на стреса при хора, които практикуват йога. Второ, подобрява психичното здраве. Йога намалява тревожност и депресивни симптоми. Комбинира движение, дишане и осъзнатост. Изследване показва по-добра саморегулация и по-ниска тревожност. При лека до умерена депресия ефектът е сравним с стандартно лечение. Трето, гъвкавост и баланс. Само 12 седмици практика дават осезаеми подобрения. Четвърто, помага при хронична болка, особено при кръст, артрит и мигрени. Американският медицински колеж препоръчва йога като първа линия за борба при хронична болка в кръста. Изследване показва намалена болка при фибромиалгия. Пето, сърдечно здраве. Йога подобрява кръвно налягане, холестерол и сърдечен ритъм. Изследвания доказват намаляване на хипертонията. Шесто, по-добро дишане. Пранаяма увеличава капацитета на белия дроб. Изследване показва значителни подобрения след редовна практика. Седмо, по-добър сън. Йога намалява безсъние и подобрява качеството на съня. Осмо, по-остър ум. Йога подобрява вниманието, паметта и когнитивната гъвкавост. Изследване показва подобрение в работната памет ДЕФТ, управление на теглото. Йога подпомага отслабването и осъзнатото хранене. Проучване показва по-ниско тегло и по-добра връзка с тялото. Десето, силна имунна система. Йога намалява възпалението. Изследване показва по-ниски възпалителни маркери и по-добър имунитет. 11. Подпомага възстановяването от зависимости. Йога намалява тревожност, желание за субстанции и симптоми на абстиненция. Изследвания потвърждават ефекта. В заключение, йога е цялостна практика с доказани ползи за тялото, ума и емоциите. Не замества лечение, но е мощно допълнение и може да подобри качеството ти на живот още от днес.